Здравейте! Добър ден! Здравейте! Здравейте! Днес наш гост е професор доктор Ингрид Чикова от Софийския университет Свети Климент Охридски. Няма да скрия от вас, че с Ингрид ние се познаваме от много-много години, когато работехме заедно в един институт, който се занимава с външна търговия и конюнктура на международните пазари. И аз винаги съм я чувствала близка до сърцето си като един единомишленик по един сложен път, който България извървява. Ингрид обаче е един от основните създатели на специалност европеистика в Софийския университет, дълги години е ръководител на катедрата и най-вече е експерт в областта на политиките на Европейския съюз, заради което днес е и наш още по-ценен гост. Ингрид цялата си професионална кариера е посветила на европейската интеграция. Да прочета на какви места е специализирала, за да не объркам нещо. Колежа на Европа в Брюж, Белгия, Университета в Лимерик, Ирландия, Холандския икономически институт в Роттердам, Кралски институт за международни отношения в Лондон. Била е директор на Център за европейски изследвания, на Информационния център на Европейския съюз и съветник в представителството на Европейската комисия. Член е на екип Европа, ако желаеш, ни каже какво е това. Избрана за член на научния съвет на Международния център за европейско обучение в Ница, Франция. Наградена е с почетния знак с синя лента на Свети Климент Охридски, Софийски университет. Ингрид, като прочетах тази справка, която помолих да ми изпратиш, не че някога съм се съмнявала в всичките ти квалификации и достоинства, но си казах, Боже, това е човек, който като го впиша в автобиографията си, познавам професор Шикова, това не ми трябва никаква друга рекомендация. Благодаря много. Много ти благодаря, че се съгласи днес да бъдеш гост в моята рубрика Академични диалози. Ингрид, какъв е живота за теб в тази година? За никого не е лесна вярва, защото някакси се промени темпото на нашия живот. На мен ми липсват контактите с студентите, контактите с приятелите, дори с моите близки, особено в момент, когато беше карантината. Липсва ми движението. Аз ходя на курс по йога. Това също много ми липсва. Опитах се вкъщи да се приспособя, карам колело на терасата, играя йога, но не е съвсем същото. Все пак хубавото е това, че имам време. Слушам музика, която обичам, чета книги, които харесвам. Между другото, запълвам времето и с това да се подготвям курсовете онлайн, тъй като не е ясно как ще учим студентите през тази академична година. И реших, че мога да уча немски. Също се занимавам Прекрасно. Давам чрез с теб немски. един много ясен знак и пример на нашите студенти, че обучението е нещо, което наистина продължава през целия живот. Но когато говоря за европейска политика, за европейската посока в развитието на България, някакси без да искам, в моето съзнание идва твой образ, честно ти го казвам. Нямам причини да ти се подмазвам за каквото и да било, но винаги ми е било чудно един човек като теб, така отворен към света, от нормалното си ежедневие, каква му е предпочитаната дейност? Ако става дума за професионална дейност, аз много обичам работата с студентите. Те наистина много ме мотивират винаги да бъда информирана, винаги да бъда подготвена. Когато човек е преподавател и се явява пред студенти, които са в информационно наводнение по всички въпроси, Потоп! трябва наистина да е много добре подготвен и да е толкова интересен, че да може да ги заинтригува. На мен това ми харесва. Аз много обичам театъра и за мен това е до известна степен сцена. Занимавам се и с проекти. Имахме голям проект за създаване на Жан Моне център за високи постижения, което беше наистина едно предизвикателство, тъй като изискванията са много високи. Сега в момента се занимавам с един нов проект, който спечелихме по Жан Моне за иновативни методи за преподаване на европейските въпроси от училище. Прекрасно. Че е полезно децата, учениците да имат познания по тези въпроси, но те трябва да бъдат поднесени така, че да им е интересно и забавно. Ако говорим за извън професионалната дейност,
Обичам да ходя на театър, обичам много опера и сякаш най-много от всичко обичам да пътувам. Аз много харесвам пътешествията с хора и вече сме правили 6 такива красиви пътешествия. За съжаление, круизите може би вече няма да са това, което са били. Много страдам, че корабите някъде са закотвени. Да, важното обаче нашия кораб на духа да продължава да пътува и чрез хора като теб това аз вярвам, че ще бъде неспирно. Ингрид, нашето запознанство започна, когато двете се занимавахме с научна дейност в научно-изследователски център. Предполагам обаче, че за хората е интересно как една успяла дама като теб на фона на огромните си познания и опит решава да се занимава и с преподаване. Как избра да станеш и преподавател? Интересно. И може би един от мотивите е, че имам амбициозни студенти. Аз не ги казвам, че ако нямах толкова добри, интересни, амбициозни студенти, едва ли щях да се занимавам с това. Но наистина студентите по европеистика, на които основно аз преподавам, са много амбициозни деца и работата с тях ми доставя удоволствие. Това се случи постепенно, разбира се, но сега, дори когато работим в делегацията на Европейската комисия, в представителството, аз продължих да се занимавам с студентите. Това едва ли не беше моето условие да отида да работя там, да продължа с дейност с студентите. Това е от една страна. От друга страна, още когато писах докторската си дисертация преди много време, да заинтригува тази тематика за тогава беше Европейска общност. Аз вече казах, че обичам сцената. Като ученичка много се изявявах на ученическата театрална сцена и затова преподавателската дейност ми се струва най-близка до това. Тоест да бъде човек способен да задържи вниманието на младите хора, тези презадоволени от информация студенти. За мен това е предизвикателство, е много, много интересно и тя прави много интересни неща. Например, правим симулационни игри, в които всеки от нас се превъплащава председател на Европейската комисия и от някакъв министър-председател и е забавно. Нямам съмнение, че със специалист като теб и с човек като теб за студентите е безкрайно удоволствие. Вероятно, освен, че научават много, надявам се, успяват да попият и от твоето благородство и очарование, което излъчваш. Ингрид, за мен ти си един от много добрите експерти в областта на европейската интеграция, за която много хора говорят, но всъщност, според мен, не много познават в нейните детайли и сложност и комплексност. Ще ти задам въпроса, който може би би вълнувал нашите зрители и слушатели. Как виждаш бъдещето на България в Европейския съюз с тази динамика на събития? Една много дълга тема и едва ли мога наистина с няколко изречения да отговоря на това. Но ще кажа, че според мен Европейския съюз има нужда от ренесанс. Повече внимание бих искала да видя на Европа на културата, на Европа на духа. Аз често повтарям пред студентите, че Европа реално е състояние на духа. Точно това според мен в някои моменти ни липсва и на нас в България. Превърнахме Европейския съюз само в фондове, в потребление и бюрокрация. Бюрокрация, в пазари, но както е казал Жак Делор, човек не може да се влюби в един пазар. Липсва ми според мен европейската мечта, това, което всички да искаме да направим от Европа, от нашия живот, като искаме България да направим като европейци. За мен Обединена Европа наистина е една идея и някой път дори се шегувам и казвам, може да не обичате Европейския съюз, но обичайте европейската идея, защото тя е идея за мир, за обединение и според мен Европейския съюз трябва да бъде осъзната необходимост. Вярваш ли в това възраждане, Ингрид? Защото сега при условията на пандемия, като че ли страните още повече самоизолираха и самозатвориха в себе си и се опитват да се справят всеки както може? Да, за съжаление пандемията, особено в началото, се отрази много зле на нашата интеграция като цяло, но след това имам чувство, че
самостоятелно трудно могат да се справят. И отново се върнаха към това някои въпроси да се решават общо. Разбира се, има много противоречия. Много е хетерогенен Европейския съюз. Големи държави, малки държави, богати, бедни, всеки със своите интереси, всеки със своите виждания. Никак не е лесно. Аз казвам на студентите по този повод един дълъг вид за това как държавите се събрали да правят Европейска федерация, защото не съм убила да направят, но той него ще ви разкажа друг път. Добре, ще останем да за следващия разговор. Но като спомена отново студентите, с твоя опит, Ингрид, какво трябва да направим в процеса на обучение? Във всички специалности, които по една или друга логика засягат младите хора, независимо от специалността им, те ще бъдат ангажирани в живота в тази единна Европа. С какво трябва да ги подпомогнем в обучението, за да се чувстват адекватни на този очакван от теб ренесанс, дай Боже? Това е дълга тема, Лилиана, но искам да отговоря с няколко думи и то прагматично. На първо място ми се струва, че трябва много да ги насърчим и това ние правим в Европейска, да учат чужди езици. Аз за себе си мога да кажа, че може би основното, което ми е останало от моето висше образование, са предимно езиците. И хубаво е, че в европеистика наистина студентите виждат с един добър основен език и продължават да учат, но има специалности, за които езиците са важни, а те почти не изучават чужди езици, което си на мен е един минус, например, вече е специалност права. Другото, според мен, е добра подготовка за дигитална Европа, защото всички говорим за дигитална Европа във всичките измерения. Повече комуникационни умения. Това, което се опитвам аз да правя с студентите, тъй като аз имам лекции с малките във втори курс, не само да ги науча какви са политиките на Европейския съюз, а да създам от тях именно тези умения, да говорят пред публика, да са спокойни, когато говорят пред публика, да изявяват това, което знаят. Тези неща сякаш не са добре застъпени. Другото, според мен, трябва да променим начина на учене. Много повече да въвличаме студентите в осъществяване на проекти. Аз казвам така, от мъдреца на сцената, преподавателя и студентите зрители, преподавателя да бъде режисьор в залата, а студентите да са актьорите. И режисьора само един пръст. Това за мен е основното и тогава си мисля, че студентите ще имат други умения и ще имат по-голям интерес към това, което правят. Абсолютно съм съгласна с теб с всеки един от тези аспекти. И всъщност, задавайки си въпроса, ти до някъде ми отговори сега, какви качества пък ние трябва да притежаваме, за да можем като преподаватели да работим с, от една страна, непрекъснато променяща се материя на собствените ни научни области, и от друга страна с тези млади хора, които също те може би да не го знаят, но от поколение на поколение вече стават толкова различни и с такова променено мислене, което понякога е изненадващо, адекватно и изпреварващо нашите опити да им ги доведем до някакъв извод. Според теб, какво трябва да изградим у себе си в момента, особено в тази сложна обстановка, в която ще преподаваме синхронно, но вероятно онлайн? Не знам дали си дават сметка тези, които ни гледат, колко е сложно да организираш тези процеси на проектна или екипна работа в онлайн среда. Това вече не е като работа в аудиторията очи в очи. И ние употребихме по едни 6-8 месеца в последната година, за да измислим как да се прави. Целият свят, цялата академична общност мисли върху това. Но в личен план, като човешки качества, според теб, ако ти трябва да избираш хора с конкурси, които да работят с студенти, на какво би заложила? Ще кажа, на първо място, това не е дори качество. Този, който преподава на студентите, трябва да ги обича. Тази обич се усеща от студенти. И ако те усетят това отношение, те се отплащат за същото. И когато има такива взаимни чувства на обич и уважение, тогава си мисля, че удовлетворението наистина е голямо.
А що се отнася до качествата, според мен търпение, много голямо търпение и всеотдайност. Човек трябва да е готов, и когато преподава, наистина да посвещава не точно 30-те часа, които са му отредени в учебната програма, а много повече, за да работи с студентите. Защото за мен преподавателя не е само човек, който ще отиде в рамките на 2 часа и ще произнесе някаква лекция, а студентите ще го слушат. За мен преподавателя е възпитател. Той всъщност трябва да бъде пример за подражание в отношението с студентите. Примерно аз тук не мога да си позволя и нека ако мои студенти гледат това видео, да си сложат ръката на сърцето и да кажат дали съм искрена. Например, ако ми се налага да отсъствам, аз винаги предупреждавам студентите. Никога не си позволявам да ги оставя да ме чакат и аз да не отида на лекция. Същото, разбира се, изисквам и от тях. Този пример трябва да бъде пример и в облеклото, и в обноските. Аз имам случаи, когато студенти споделят с мен много лични неща, за да потърсят съвет. Така че наистина човек трябва да има търпение, всеотдайност и да ги обича. И добронамереност, бих казала, безкрайна добронамереност. Аз искам само да подчертая, че гледайки прекрасният ти образ, очароваме дори изборът и на цветове. Ти си облечена с цветовете на Европейския съюз. А когато видеото изгледа, ще видиш, че съм сложила един син фон, който да ни украсява. Така че мисля, че тематично изцяло се вписваме в идеята. Не знам доколко можем да говорим за науки за Европейския съюз. Това никога не е била моята област, ти ще кажеш. Но кои според теб са новите полета, както за научни изследвания, така и тези области, в които си заслужава да готвим студентите, заслужава се да сложим основите на техни знания, които те от тук нататък те първа, вероятно, трябва и сами да доизграждат през кариерата си. Интересно е, че процесът на европейската интеграция е много динамичен. Аз също не знам дали може да се говори за наука, но пък аз никога не мога да повторя едни и същи лекции. И може би това е привлекателното в европейската интеграция и в тези политики на Европейския съюз, защото нещата се променят. Не мога да си представя, че примерно 20 години ще изнасям всяка година най-съща лекция, по едни и същи слайдове. Но сега има интересни сфери, които аз се вълнувам. Едната от тях е бъдещето на Европа. Как ще изглежда това бъдеще? И тук наистина трябва много, много внимателно да се обсъждат тези въпроси. И другото е диференцираната интеграция, защото така иначе в този Европейски съюз, който вече споменах, и толкова еднообразен, толкова хетерогенен, не можем да вървим всички заедно. Важно е да имаме една обща посока, всеки се движи според темпото, което може да приложи. И тази връзка, тази диференцирана интеграция, която наричаме Европа на скорост и така нататък, е много важна тема. Аз участвам, между другото, член на консултативния съвет на един много голям проект по програма Хоризонт 2020. Много съм щастлива да бъда част от този проект, защото там участват хора от най-важните, бих казала, най-компетентните институции в целия Европейски съюз, като Институт Жак Делор, като Институт за международни отношения в Италия, Колежа на Европа в Брюж. И се опитваме да преценим, да проучим как би се отразила тази диференцирана интеграция. Как тя да се прилага, така че да не да спомага за интеграцията, а не да спомага за разпадането на Европейския съюз. Аз си запазвам правото следващия ни разговор, може би коледно, да кажем как все пак Европа ще продължи единна по пъти си, макар може би и на различни скорости. И се надявам, че ти няма да ми откажеш, защото това са много важни теми и за студентите, и за обществото ни като цяло. Аз виждам много силна твоята роля точно в това просветителство, което ти неуморно извършваш по най-различни канали, за мисията на Европейския съюз, за визията за неговото развитие. Защото пак повтарям, да, колко е хубаво и радостно, че сме членове, но аз мисля, че не са много българите, които в действителност си дават сметка все още
отдавани в ежедневието, каква е перспективата, каква е не е чисто материалната полза, но каква е идеологията, която заряда, който носи за развитие, идеята наречена Европейски съюз. Ингрид, прекрасна си. Много те обичам и аз. Много ти благодаря, защото е щастие човек да говори с еродит като теб. А от камбанарията на твоето израстване в годините, на твоята зрелост, кажи ни, сподели ни, ако искаш, каква е твоята мечта? Моята мечта е да бъдете по-добра от България в по-добър Европейски съюз. Мечта ми е също да видя някои от страните в Западните Балкани. Както си мечтая да видя България, член на Европейския съюз, аз ходя често в нашата съседка Северна Македония. Там също правя някои обучение и говорим за европейските въпроси. И често ми казвам, че това също е една моя мечта. Да видя и нашата съседка Северна Македония също като член на Европейския. Благодаря ти от сърце за това, че се съгласи да говорим, че ми отдели време. Чест беше за мен да говоря с човек като теб. Ти за мен си наистина на национална ценност и ако имаш нещо повече там от сини пандълки на ректора, мисля, че трябва да ти дадат много-много сини пандълки, за да ознаменуват изключителната полза, която ти внасяш в нашето общество. Ингрид, сърдечно ти благодаря. Бъди здрава и се надявам следващия път да си говорим отново за такива интересни теми. Аз много благодаря за възможността да говорим. Наистина беше удоволствие за мен.